режисьор Живка Желязкова, режисьор на дублажа Добромир Чочов. Как се справя един самотен татко с шестимата свои наследници? Нещо против да вляза първи в банята? Ей, тук има опашка. Чакай, деца, спазвайте реда. Не можа ли да купиш по-малка? Вечно се оплакваш. На твоята възраст аз... Ох, по дяволите, ободох се. Чудя се, от кого си наследила този характер? Може би от теб. Да се грижиш за 6 момичета и момчета означава да се разделиш поне на 6 части и пак не е сигурно доколко ще успееш. Как вървят нещата? Вървят. Имам предвид децата. Майки им ужасно им липсва. Но се справят. Татко, побързи, ще закъснея. Не пропускайте Микеле Плачидо в италианската поредица "Почти идеален баща". Как ми стои? От понеделник до петък в 19 часа. Както всички хора, и шефовете на тайните служби понякога си въртят номера. Когато полковник Тулус, оглавяващ френското разузнаване, решава да подхлъзне своя свръхамбициозен заместник, той му дава истински урок. Според фалшивата информация, на парижкото летище Орли ще пристигне един мъж, суперагент, който знае голяма тайна. Така се появява високият рус мъж с черната обувка. Всъщност, неволната жертва на шпионажа е цигуларят Перен, който не подозира нищо и е въоръжен единствено със своя злополучен